практика за възстановяване на връзките с висшите сфери и с висшият аз. Заемете удобна поза и се отпуснете. Можете да изпълнявате това упражнение с затворени очи и с затворени, както ви е удобно. Поемете въздух дълбоко. При поемането на въздух се отваря портал и пред вас застава вашия златен тронен ангел в целия си блясък и ви се усмихва. Обливат ви вълни на безусловна любов и се изпълвате целите с златна енергия и започвате да светите като ангела си. Вашият златен тронен ангел създава с ръцете си златна сфера около вас и вие сте вътре в нея. Към тази сфера се спуска златен поток, космическа божествена енергия, идваща директно от божественото ядро на вашия висш аз, която ви пронизва през фонтанелата и протича през гръбнака ви и цялото тяло и се влиза през стъпалата ви в земята. Възстановява се връзката земя-небе, небе-земя. Възстановява се правилният енергообмен и се възстановяват вашите енергоструктури, енергопотоци, меридиани, енергийни центрове, чакри. Започва активирането на всички заспали чакри, които са били деактивирани по времето на нощта на Сварог. Сега човечеството възвръща своето божествено начало и способности. Вие започвате да покачвате своята чистота и вибрация с безопасна за вас скорост, получавате все повече енергия и ставате все по-жизнени и енергични. Вашият златен тронен ангел се обръща към вас. Със силата на любовта те поздравявам, дете на светлината. Отвори сърцето си. Пусни медената станция на висшите сфери в своето пространство и в душата си. Нека мозъчните клетки се подхранват, възкресявайки дълбоките невронни връзки за цялото ти здраве и притежаването на най-мощния инструмент на първичния човек. Контролиране на пространството чрез жезъла, който се намира в инния свят в областта на гръбначния ти стълб. Човекът е забравил силата на своя потенциал. Следователно, болката в гръбначния стълб е следствие от забравата. Чрез силата на аз съм този, който аз съм, докосвам те където и да си. Намирам те със силата на любовта. Призовавам енергиите на висшето Христово съзнание и всички възвисени Христови души. Енергиите на божествените потоци, съживяващи спомена за гръбначния стълб на първичната красота. Нека девствената красота на истинската природа на вашето начало се разкри от самите дълбини на сърцето. Ядрото на първичния източник, нашия дом. Със силата на безусловната любов, златната сфера на обединената чакра се спуска към вас. Приемете го като свои златни дрехи. Нека енергиите на любовта се заземят на всички нива на вашето същество, да докосват всеки слой. Гледайте как колона от светлина преминава през тялото ви. Тя подчертава всеки прешлен. Прешлените реагират на тази светлина, на този тон, на тази чистота. Светлините вълни рисуват знаци, формули на любовта по прешлените. Между прешлените светлината отива толкова дълбоко, колкото може във вашето сега, за да трансформира всички застояли енергия в светлина. Лъч преминава през колоната на светлината, предавайки потоци директно към центъра на сакрума. Светлинната топка минава по протежение на целия прешлен, нагоре издигайки се до шийната област. Активиране на първичния здрав център на сервикалния регион. Пуснете силата на безусловната любов. Меркаба. Възстановете потока от лечебна енергия в целия гръбначен стълб на всички нива. Оставете енергията да тече свободно и толкова дълго, колкото е необходимо за всеки трансперсонално. Отвори сърцето си, любов моя. Пусни се в звуците на сърцето си. Мелодията въздейства на вълните. Изгражда се необходимият ред на изправяне на гръбначния стълб. Сливането на горния и долния дом в областта на сърцето. Активира се потока за пречистване и обогатяване на цялата костна тъкан. Обичан си безкрайно. Грижим се на всяко ниво на твоето съзнание. Христос живее в теб. Христос е енергията на безусловната всеобхватна любов. Приеми я. Прие я. Благодаря. Аз ти благодаря, обичам те. Със свободен поток от първична енергия, като златен водопад, се излива Христовата енергия в унията на гръбнака ти.
Сила на любовта, сила на изцеление, божествени благословии, всеосвобождаваща, изчистваща вълна на освобождение на гръбначния стълб. Нека всички записи на твоята сила дойдат. Остави гръбнака ти да се изправи. Енергията на любовта, енергията на полето на мерките, енергията на безплатното електричество танцува своя високоскоростен, високочастотен танц около светлиния стълб. Нека всички получени кодове се проявяват в това пространство чрез твоята усмивка, твоето щастие, твоето здраве. Обичам те с цялото си сърце. Ти си моята радост. Ти си моята неизмерима, безкрайна любов. Аз съм ти, а ти си аз. Обичам. Златната енергия примахва всички блокажи, всички негативни въздействия и всички същества и същности, явяващи се енергопаразитни във вашата енергоструктура. Проистича трансформация и се изцелява съзнанието ви, подсъзнанието и безсъзнанието от деструктивните модели на 3D матрицата и получавате способността да поддържате фокуса на съзнанието си върху истинския план, върху свещената светлина на божественото наследство. Където и да сте, запазвайки цялата си тишина в мислите си, поддържайки фокуса върху божествения план, собствените му светлинни аспекти, атрибути, кодони на паметта на ДНК, Меркаба, първичния вихър. Защото тази сила е свещена от самото начало и времето е дошло. Вашата задача е да съхранявате, натрупвате и носите тази свещена сила такава, каквато е в действителност, без да я изкривявате. Кондензирайки Светия Дух в клетките на съзнанието си, вие натрупвате светлина. Благодарение на възможностите на живия звук, предавате на живо, на високочастотни вълни, увеличавате вибрациите във вашето духовно тяло, като ги довеждате до необходимото за вас ниво на светлина. Нека вашата Меркаба бъде включена. Спестете светлината, запалете вътрешната си светлина, оставете да излезе. Работете с първичната матрица в присъствието на тронните ангели. Получавате и прилагате нови кодове. Помнете, вие съществувате завинаги. Златният геном е директно предаване на чистоти, което ви кара да осъзнаете божествената светлина, както във вас, така и извън нея, позволявайки ви да участвате с многото светове на ума, които са част от вашето колективно право по рождение. Ще видите, че матрицата на живота вече е съществувала в световете преди материалното сътворение. И ще разберете, че безвремевата матрица е била кодирана в това тяло на временно съзнание, за да може тялото ви да облече други вуали на божествената творческа работа чрез множеството тела на божествената любов, ключовете на Меркаба, на Бог, така че другите да могат да видят и да станат свидетели на присъствието на живата светлина. Пред вас изниква ключа Анг в златна светлина и вие се сливате с него. Ти си Анг. Сливането на всички божества, същества в едно, оригинално въплъщение на живота на земята. Обичам те с цялото си сърце. Дори ако все още се дразниш от звуците на любовта, силата на любовта, аз продължавам да те обичам навсякъде. Нека се поздравим, да се настроим и усетим портала на свещената порта, който причинява потока, светлината на дъгата вибрира, канейки ни да оставим това, което е в застой. Нека отворим този портал за цялата ни Вселена. Не забравяйте, че вие сте огромно, многоизмерно същество. Отворете широко и направете любимия си звук. Крещете в себе си, поздравете всички във вашия вътрешен свят. Вашият вътрешен свят е автентичен и невероятно богат. Това е безкрайният портал на любовта, който проявяваме тук, така че активно проявяваме любовта си. Отваряме сърцата си. Усещам как се отвори сърцето ти. В този портал се произнасят кодове, звуци, които имат голяма сила. Сега осъзнавате, че проявявате форми на новото си аз. И колкото повече е това проявление във вас, вашият жив феномен, толкова по-широко ще бъде сърцето ви. Представете си, че се срещаме тук, забравили сме се. Сега тук започваме да помним и да търсим. Помним и сливаме всичко в едно сърце. Имаме огромна душа, имаме световна душа и тук намираме място. Нарича се мястото на всички сливания. Това е нашето ядро. Почувствайте как в
това пламтящо пространство търсите ядрото под формата на божествено същество с лицето си, да, с вашето. Почувствайте се като това божество, не се страхувайте да си позволите да го изживеете. Почувствайте как вашия портал непрекъснато ви актуализира. Тук можете да направите всичко. В огромното ядро мощен пламък Нанг гори в оригиналното ви тяло. Почувствайте външния вид на неговата сила. Почувствайте тази сила. Това си ти, Анг. Сливането на всички богове, божества, създания в един първичен. Анг е въплъщение на живота на земята. А сега отворете сърцето на Анг. Сърцето на всички богове и поздравете всички. Кажете: възлюбени, поздравявам ви тук. Здравейте на всички, нека се обединим. В една огромна субстанция на живата светлина, нека станем едно. Почувствайте този поздрав на всички божества, на Божествения дом и сливане в едно сърце. Почувствайте този поздрав с цялото си сърце. От центъра на Анг, от самото ядро, почувствайте блаженството от сливането, от което се разпалва светкавица като микроексплозия. Вие се разширявате, растете и това ваше огромно поле е торидуалното тяло, вашата първоначална сила. Представете си енергията тук. Това е материята, вашето мощно тяло на проявление. Усещате как излъчвате мощен поток и отново събирате енергия в спирала. Това е вашата ДНК структура. Ние всички сме тук по средата и в същото време това е вашето заземяване. Виждате себе си в този сноп на спиралата и той постоянно циркулира, живее. Постоянно се чувствате заземени тук и сега. Бог е всичко. Бог е магнитно поле, електромагнитно поле, квантово тяло, чиста енергия, която постоянно излъчва първичен вихър. Почувствайте се като него. Почувствайте, че това е много плътна енергия. Бъдете наясно със себе си. Привличам те в сърцето си, повтаряйки отново и отново. Обичам, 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 обичам. Хранете се и се изпълвайте с любовта. Разперете крилете си и летете, носейки светлина във всички краища на Вселената. С любов от ядрото, нека всеки, който има нужда от него, сега да бъде благословен. С огромна благодарност към всички божества, същества, живи светове, за всички вълшебни, чудотворни явления в подкрепа чрез този портал, пространство на космическа безкрайност, плавност и най-чиста любов, вие ставате едно цяло с ядрото на любовта и самите вие сте любов, любов, любов. Изпълвате се, насищате се с любов. Изцеляват се всички ваши клетки, на които им липсва любов. Запълват се всички ваши дефицити на любов и получавате всичката неполучена в живота си любов и се изцелявате от всички травми на отхвърляне. През вас потичат потоците на любовта и вие самите вече сте любов и можете да я дарявате на другите. Възстановява се връзката ви с вашето божествено начало и вие сте вече едно цяло. Вие повече никога няма да се почувствате самотни. Примахват се всевъзможни негативни инициации, печати, заглушки, блокажи, импринти, импланти, които блокират вашата връзка с вашето божествено първоначало, с вашият истински творец и се изцелява връзката дух, душа, тяло, майка, баща, дете, Бог, богиня, човек. Възстановява се вашата монада и се активира вашата цялостност и независимост от 3D матрицата и негативните егрегори, махала и воронки. Настройвате се на божествена чистота и ставате неуязвими за негативно програмиране, чипиране, вакциниране и манипулации чрез пси въздействия, както и химични въздействия и мутации. Вие сте неуязвими. През вас протичат енергии на любов и ви изцеляват от всевъзможни негативни състояния и травми, емоционални потресения, придобити през вашите минали въплъщения, травми след пожар, наводнение, земетресение, автоавария, преживяно ограбване, изнасилване, нападение, рани от огнестрелно и хладно оръжие, измъчване, насилствена смърт, тъга след загуба на приятели, близки и деца. Изтриват се всички файлове на необработена и дисфункционална информация, която и най-малкият спомен за началната травма може да реактивира. Безсъница, кошмари, натръпливи спомени,
от момента на травмата, емоционално опустошение и чести интензивни пристъпи на тревожност. Сега вихъра на любовта изтрива и унищожава всички негативни събития и последствията от тях, като се освобождавате от всевъзможни потресения от този или миналите си животи, както и от родовите травми, които имате в родовата матрица. Изцеляват се травмите от раздяла с партньор, от раздяла с приятел, който човек е смятал за много близък и за вечен, от неспособност за намиране на партньор, споделеност и любов, от изневяра и предателство, от унижително отношение в приятелската, любовната и работната среда. Всички осъзнати и неосъзнати травми се разтварят и изчезват от вашето енергопространство. Освобождавате се от последствията от тези травми. Изчезват всички психоматични симптоми, като задушаване, причерняване, главоболие, проблеми с кожата, розацея, обриви, изчервяване, треперене, заекване, качване на килограми или прекомерно отслабване. Зависимости от всякакъв вид. Зависимости към наркотици, към алкохол, към секс, към храна, към интернет, към социално одобрение, към постижение, към хора, заслужване на любов, страх от самота, изоставяне, обсебване от всевъзможни идеи, зависими и созависими отношения и страдания от фикс идеи, мания. Всички файлове се изтриват и настъпва пълно изцеление и освобождение на всички нива, тела и измерения. Вие ставате все по-леки, ефирни, хармонични и се разгръща вашата божествена същност, като ви зарежда с енергия на светлина и топлина, колкото е необходимо за вашето цялостно изцеление, и толкова потоци на любов, колкото ви е необходимо за възстановяването на вашата емоционална енергийна цялостност и освобождението от всевъзможни чувства на самота и липса на любов. Вие ставате самите потоци от любов и се сливате в енергиите на единното божествено съзнание и никога повече няма да се чувствате самотни, изоставени, необичани, отритнати, захвърлени, ненужни и непотребни. Вие сте чиста божествена любов. Сега проистича уникален процес по изцеление и възстановяване на всички клетки, подмладяване и регенерация на тъканите, трансплантация на нови генетични кодове, изчистват се от организма токсините и шлаките, активира се процеса самоизчистване, самоизцеление и самовъзстановяване на всички структури, органи, клетки и тъкани. Всичко негативно изчезва от вашите енергоструктури и се възстановява всичко, което ви е било взето, като сте се спускали да се възплащавате на земята в човешкото си тяло. Всичко се връща в своя божествен порядък извън зоната на времето. Активира се всичкото вселенско изобилие на всичките светове, което се изсипва върху вас в земното ви въплъщение, като рога на изобилието, и вие имате в изобилие всички земни и божествени блага и никога в нищо не се нуждаете. Вие, вашият род, благоденствате винаги във всички времена, а славата на вашия род се носи и слави Твореца. Всички стари договори, печати, задължения изгарят и се превръщат в златен прах, като ви освобождават от дългове, тежки травмиращи отношения и събития в земния ви живот. Божественото ви ядро се разгръща и става огромно като Вселената и вие в неговия център отваряте божественото си око на душата и се изпълвате с божественото присъствие на Твореца Бог. Тук и сега през вас протичат енергиите на любов и светлина и вие ставате единна частичка, разтварят се всички частици на старото съзнание и божествен еликсир на безусловната любов насища всяка ваша клетка и ги свързва с темперамента на единия Бог-творец, първоизточник, като обединява и силата на всички други богове, родени от единия, и ги превръща в неописуема мощ вътре във вас и вие вибрирате на тази могъща чистота, като я разпръсквате чрез себе си на хиляди километри на планетата Земя, като способствате за вдигането на вибрациите на всичко живо на нея и създавате непробиваем щит срещу силите на злото и трансформирате всяка негативна енергия в любов и светлина, още щом се докосне до вашата вибрация. Ставате по-ефирни и леки и от вашите структури се примахват пластове застарял негатив и вие се обновявате и променяте структурата и кода на вашата енергетика и генетика, като се анулират програми на страдания, мъки, нещастия, самота, бедност, нищета, болести, изтриват се всички негативни файлове на негатива, който вие сами сте създали чрез негативно мислене. Над вас се появява водопад от златни потоци, изчистваща енергия,
които ви обливат, измиват и примахват всички ваши тревоги и проблеми, всички негативни емоции и състояния, всичко се измива и изчезва от вашия живот. Изчезват трудностите и нездравословните привързаности, страховете и зависимостите. Всичко се разтваря и трансформира под златните потоци и вие ставате леки, чисти, ефирни, щастливи и хармонични. Може да ви стане много студено или много топло от това пренастройване на енергиите и от божествения пречистващ душ. Тази енергия ви изпълва и отстранява всички ваши мутирали клетки, болести и програми на болести от минали животи, семейни, родови, придобити през този живот. Тази енергия се просмуква вътре в ядрата на самите клетки и започва регенерация, активация на божествените нишки в ДНК-то ви и активация на божественото ядро, събуждането на всички божествени центрове и примахването на всички блокажи, сложени от зложелатели или придобити от рода, обществото и матрицата. И се освобождават енергоинформационните файлове на кристалната матрица, на кристалното ядро. Благодаря! Започва пълно реконструиране и възстановяване на всички ваши клетки, органи и жлези, изчиства се тялото ви от токсини, отрови, тежки метали, антибиотици, ваксини и вредни субстанции. Възстановява се плазмата на кръвта, кръвните клетки, жлезите и системите, костния мозък и енергоструктурите. Примахват се всички наркотични и пристрастяващи вещества, програми, структури, ларви и рептилии. Всичко се разтваря и дематериализира, а всички части и клетки тялото регенерира. Процесът е безвъзвратен и необратим и трансформацията не може да бъде спряна нито по химичен, нито по енерген път. Вашето тяло възстановява своята божественост и се изтриват всички негативни файлове на болести, унищожение и самоунищожение. Изчезват постепенно вашите вредни навици, възстановява се връзката дух, душа и тяло и вашето тяло става храм на вашата душа, който вие обичате, почитате, благотворите, обгрижвате с уважение. От ден на ден вашето тяло става все по-здраво, красиво и съвършено. Възстановява се божествената му матрица с изначалните божествени параметри, изчезват всички дефекти от него и болести. Изцелява се вашия мозък и неговите възможности. Активира се и се пречиства епифизата и кодовете в нея. Навлиза божествената енергия и всички скривени програми и реалности се унищожават. Екрана на живота се възстановява. Всички огледала и матрицата на времето влизат в свой божествен порядък. Всички огледала отразяват във вашата реалност само това, което ви вдъхновява и радва и води до развитието и еволюцията на вашата душа и сърце и ви свързва с вибрациите на космоса, като отваря пред вас неограничени възможности за творчество и развитие на себе си и своите божествени таланти. Разтварят се и се унищожават всички наложени печати, звуци, програми на епифизната жлеза и тя започва да се изцелява под изцеляващите потоци на изумрудените енергии, които активират и пречистват и хармонизират изначално божествените мъжки и женски енергии, които влизат в пълен баланс и хармония. Анулират се всички негативни програми на епифизата, които я разрушават и блокират. Разтварят се и се унищожават всички негативни програми, родови, колективни, чуждеродни, извънпланетни енергии и въздействия. Изчистват се и се възстановяват всички тела, физическото тяло, ефирното тяло, астралното тяло и менталните тела от отрови и токсини. Изтрива се от паметта на клетките всички стари програми и мутации по повърхността на тялото и вътре в него. Преобразуват се всички структури и се получава контакт на земното тяло към светлините божествени канали и то започва да се захранва оттам, като от него падат всички паразити и вируси и се изгражда непробиваем имунитет. Разкъсват се всички кармични възли и тежки отношения и негативни изтормозяващи връзки, се пречиства сърцето от печатите на страданието и разочарованието. Изчиства се паметта на клетките от негативните програми и преживявания, както и от ложни конструкции. Възстановяват се трите центъра на мозъка и започва да се приема енергия от централния източник на свръхвъзможностите. Обединяват се всички части на мозъка, всички чакри, всички тела, всички аспекти в единно цяло и се хармонизират и структурират по божествената изначална схема на сътворението на душата. Активира се божественото активиране и отваряне на епифизната жлеза. Ясновидството
и способността за управление на енергия и реалности. Инсталира се мир и хармония във вътрешния свят, който се проектира във външния материален свят. Слива се дуалното време в линейно време и се свързва с океана на вечността и се примахва контрола на управление, който е инсталиран от системата. Примахват се въздействията на рептилоидите, тъмните и сивите и се прекъсват изцяло и се възстановява връзката с световната душа на божественото начало. Възстановява се паметта на душата, така че вие да си спомните своето име, своите задачи, своето предназначение и мисия и отново да започнете да живеете чрез божественото си ядро тук и сега. Пада завесата на амнезията, вашето минало се разкрива със всеки изминал ден и вие се събуждате от комата и амнезията. Изчезват всички илюзии и заблуди, програми и подчинения, зомбиране и внушение. Вие възстановявате своето божествено съвършенство, вашето съзнание се телепортира от нишите нива с изкривена и тежка реалност в нуждата за вашата душа, нова реалност на радост, любов, щастие, благополучие, просперитет. Инсталират се нужните позитивни програми, които са в съзвучие с вашата мисия и зарастване, с вашите качества и таланти и способности, които се възстановяват с безопасна за вас и другите скорост. Инсталира се сияеща божествена чистота в сърцето и се свързва с божествения източник и започва изцелението на паметта на сърцето и се освобождава и изчиства от любовни привязки, окови, печал, болка, разочарование и страдания. Настройва се на чистотата на божествената безусловна любов, освобождавате се от всевъзможни страхове, травми и зависимости към други хора и ситуации. Инсталира се платформата на всички системи и се свързва с потоците на знанието, просветлението и мъдростта и се примахват всички псевдоидеи и знания, внушени, убеждения, рамки и вярвания, като се възстановява изначалната матрица и потоци на знания и просветление, като се унищожават и всички негативни псевдоканали на информация и знания. Всеки изминал ден вие възвръщате своето божествено начало и себе си с безопасна за вас скорост. Истина, заклето, благодаря. Когато сте готови, можете да продължите своите ежедневни занимания. Слушайте тази практика поне 7 пъти. Хубаво е да е 7 поредни дни, като сте я слушали веднъж, можете да спите на нея.